Едно от първите неща, които искам да коментирам и изключително важно е смъртта. Като човек, който си излизал извън тялото не веднъж, аз мога да потвърдя от собствената си опитност, че е такова нещо като смърт от гледна точка на загуба на съзнание. Ти изчезваш, ти не съществуваш никога повече, не съществува. Ти си наблюдаващото внимание зад очите ти, образно казано, но това, което възприема, ти си едно съзнание, една душа, която е безсмъртна и ненаранима, стига да не те убедат, че можеш да бъдеш наранен, поробен и прочие, защото ти си с творческата иска на Твореца и със свободна воля, за да себе изразиш себе си, ти трябва да имаш пълната свободна воля. Така че смърт реално не съществува. Това, което се случва, буквално няма нарушаване на съзнанието. Буквално минаваш от една врата, от една стая в друга стая, образно казано. Когато напуснеш физическото си тяло, всъщност ти си много по-материален, много по-тук и сега. И не е рязко в общия случай, а постепенно почва да ти се връщат спомените, почваш да си връщаш възможностите и ти си много повече себе си, отколкото си тук. Тук ние влизаме в физическото тяло, за да изживеем тази многоплътна трета плътност или 3D реалност. И е задължителна играта на забравата, защото иначе не може да играем тази реалност и тази игра истински. Затова забравата е задължителна. Идваме тук, забравяме кои сме и какви са възможностите ни. И за да изживеем това, което не сме и да достигнем пак до още по-голямо осъзнаване на безпрекословната любов. Това за мен е основният смисъл. Естествено, всеки идва с собствената си мисия и път, но това е общия смисъл, защото изживявайки това, което не сме и извън пространството и състоянието на безпрекословната любов, ние обогатяваме душата си и съзнанието си неимоверно, така че смърт не съществува, ти си безсмъртен и това съм го видял многократно и съм абсолютно убеден в това нещо. Не губиш по никакъв повод съзнанието си, нито някой ти го ограбва, стига да не бъдеш убеден, защото ти си божествената същност, която есенцията ти, божествената ти есенция, която има творческия потенциал да реализира всичко, в което вярва. Това и си играят илюминатите или тези негативни същности, които управляват тази 3D реалност. Те си играят да ни убедят в тяхната версия на реалността, така че да използват нашата енергия и творчески потенциал. И по този начин, когато ни убедят, че ние сме слаби и роби, ние ставаме слаби и роби. Така че в общия случай душата ти е абсолютно неприкосновена, не може да бъде наранена и абсолютно заробена или каквото да било, тя е недостъпна за негативните същности. И много често ние създаваме негативни агрегори и те ни заразяват, за което съм писал и в книгата си, с негативни агрегори, така че ние да ги въплатим в реалността и да ги направим живи и истински, но това е една много дълга тематика, която може да коментираме. Така че, да, ти си безсмъртен, смърт не съществува. Реално, когато напуснеш физическото си тяло, което те ограничава като възможности и съзнание, самото ДНК и активирането на ДНК-то не съществува junk DNA, което казват. В тялото няма нищо излишно, в природата няма нищо излишно. Това са теории, които служат да се отклони вниманието на хората от истината, както и да се манипулира истината. Във всеки аспект на човешкото познание имаме изключително високо ниво на дезинформация, за да бъдем контролирани и битката срещу нас е на всички нива, още от утробата, което показва, че сме много силни всъщности, иначе нямаше да си дават този труд по всякакъв начин да ни потискат като възможности. Това също е една дълга тематика. Троват ни водата, въздуха, храната, информационно, енергийно, формират ни мозъците в училища, детски градини и прочие. Но в случая
Темата е: има ли смърт? Не, няма смърт. Когато напуснеш физическото си тяло, ти всъщност си много по-осъзнат, почваш да ставаш постепенно себе си. Тук си, да кажем, един много тесен лазерен лъч от голямия спектър на своята същност и съзнание, която е проектирана в тази 3D плътност. Ти не си в мозъка си. Мозъкът е приемник на тесен аспект от твоята вибрация, твоето съзнание, това, което си. Когато излезеш извън тялото си, или така наречената смърт, всъщност ти почваш да си спомняш предишните животи, почваш да имаш много по-голям потенциал и възможности, и ако не си манипулиран от вярвания, религия и прочие, отиваш в дома си или в пространството на безпрекословна любов. Няма съдник, няма ад. Ако ти самия не си създадеш този ад или не вярваш в него, единственият съдник си ти самият. Бог не те съди, Бог не те наказва за вечни времена. Това е манипулация, това е имплементиране на страх, за да бъдеш контролиран. Страхът е най-основният инструмент за манипулация на душата и съзнанието. Затова постоянно ни засипват с fear tactics или тактики на страха, за да ни контролират и да ни промиват мозъците, да ни вкарват определен род вярвания. Реално, когато напуснеш тялото си чрез смърт или чрез излизане извън тялото, или чрез, което е OBE на английски, или NDE, което е близки до смъртта преживяване, когато хора катастрофират, прочие, удари ги гръм и излезат извън тялото си. Там си много по-физически, там имаш всичките насладия на физическото, но в много по-голяма степен, с много по-голяма сила, и нивото ти на осезаемост, това, което чувстваш, е многократно по-силно от това, което е тук, като вкусове, цветове, усещания и прочие. Така че няма от какво да те е страх. Ти си безсмъртен, ти си неприкосновен, стига да не вярваш, че си. Ти си носител на божествената искрица и творец. От тази гледна точка, ако това го осъзнаеш, че ти си дошъл тук и играеш една определена роля, реализирай себе си, това, което си, без страх. Защото няма от какво да те е страх. Страха идва от идеята за загуба, да загубиме близък, да загубиме къщата си, да нямаме какво да ядем или прочие. Реално, в абсолютна стойност, нищо не можеш никога да загубиш. Когато осъзнаеш истински и дълбоко това нещо, животът ти тотално се променя. Аз самия си давам сметка, че това са просто приказки, когато човек няма личната опитност. То даже и тогава на мен ми трябваше не еднократно да го преживявам, защото въпреки, че съм преживявал себе си отделен от тялото си, при всякакви различни ситуации, при болест, при медитации и всякакви други неща. Тук е една скоба, болестите също не са това, което ни казват. Вируси, бактерии и прочие, нещата са много различни от това, което ни казват. Ако някой снима вирус, ще стане много бързо милионер в долари, защото има не една награда по $1 милион, ако някой демонстрира снимка на вирус, но това е пак много интересна тематика. Заболяванията и болести са на енергийно-полево ниво и се разпространяват по друг тип преносител, така да го кажем, но това е пак една друга тематика. Така че най-важното нещо, според мен, което трябва да изживеем, е, че ние не сме физическото си тяло, ние не умираме и всъщност чрез така наречената смърт няма загуба на съзнание, няма загуба на памет, няма загуба на себе си, напротив, има обогатяване, има много повече и ти отново ставаш свободен, можеш да избереш да отидеш на различни нива на тази реалност. Ние сме в момента в един конструкт от 12 нива, 13-то е цялото и
райските нива, на седмо ниво, когато излезем извън тялото си, може да отидем на различни други измерения, което е една дълга тематика, която трябва да говорим, стига да има интерес. Така че най-важното е човек да намери път към това да има опитност, че той е безсмъртен, че той е ненараним, че никой няма да те съди и по този начин да се лишим от страха и да станем свободни и да последваме истинското си аз. Ние имаме пълната свободна воля да реализираме истинския си потенциал и това, което е пътя на сърцето ни и никой няма да те съди. Единствен съдник си ти и от другата страна най-тежката болка, защото болката е само физическата болка е само в физическото тяло. Случва ми се при много силна болка да излизам извън физическото си тяло и болката изчезва физическата, но духовната или душевната болка остава и тя даже е по-силна от другата страна. И основният причинител на тази душевна болка е когато ние тук вършим неща извън състояние на безпрекословна любов. Или това е изневярата. Толкова пъти и години съм питал какви ли не хора какво изневяра. Попове, възрастни, 100 годишни, в крайна сметка никой никога не е успял да ми каже какво изневяра.